Здравейте, аз съм Иван, а днешното видео е продължение от миналия път и ще ви покажа как на един малко по-съвременен Mac може да инсталирате всяка една програмка, която ви хрумне. Влизаме си в информацията за Mac чето и виждаме, че тук имаме един лаптоп от 2014 година средата. Това е 15-инчова версия на MacBook Pro. 2,2 ГГц, 4-яден процесор, и 7 с 16 гигабайта рам, съответно на 1600 МГц. Имаме вече една видеокарта, която е абсолютно адекватна за повечето от нещата, които ще ви хрумне 1536 МБ. И разбира се, най-важното имаме версия на операционната система Pixur 11.7.6, което всъщност значи, че няма програма или приложение, което да не може да инсталирате. Правейки това уточнение, виждаме, че тук съм инсталирал програмки то последни версии на Photoshop, InDesign, After Effects, Illustrator, Acrobat Pro, Word, Excel, прочие и така нататък. Как съм направил това? В случая, аз ви казах и миналия път, има много различни сайтове, които а, могат да се ползват. Но в случая ще използваме моя любим напоследък файл CR, и сега, в случая тук, аз ще се опитам да използвам, макар че, вече за тази програма не знам дали ще имам голям успех, тъй като има така тежичка изиска ресурс. И тук ще инсталирам, гледайте сега, тук съм си търсил най-различни варианти за MacBook M1, ще да си вземам, ще видим как ще се развият нещата парично. Тъс с това отклонение, да се върна към това, не ще търсиме да инсталираме тук, на това нещичко, Adobe Premiere Pro от файл CR. Значи аз явно някога съм го правил това търсене. Даваме си Enter. И да видим какво тук ще излезе. Виждаме една версика на нещата. Adobe Premiere Pro версия 22.6 в файл CR. Нека си я отвориме. Това за малко затваряме така. И какво правим сега? Виждаме си какви са изискванията. Искаме Intel 6-то генерация нагоре процесора да имаме. Тук изискването това е добре. Версия 10.12 за старт на програмата. Т.е. тук може да върви при High Sierra. RAM 16 гигабайта, 32 рекоменда, да, да, ние имаме 16 и 4 гигабайта от о, о, видео RAM, което сега като така изискване не го изпълняваме. Но ще видим какво се получи. Ами, какво правим? Разлистваме и отиваме в долната част на о, сайта и си избираме версия, която да инсталираме. Сега в случая, естествено, че ще инсталираме една последната версия. Даваме си директно даунлоудване да прави. Виждате, че е 2 гигабайта и 24. А, парола ZIP няма да ви трябва. Това вече го открих а, с инсталацията на другите програми. Затваряте си рекламата. И, разбира се, изчаквате да се случи даунлоуда, това в зависимост от скоростта на вашата интернет връзка, може да стане по-бавничко, а може да стане и по-бързо. След като файла се свали, той ще се намира във вашата папка Downloads, където се намират и всички свалени файлове при баковете. Разбира се, тя е DMG. Ето сега от тук стават нещата интересни, за да доведете а, инсталацията до успешен край. Първо си кликвате два пъти върху дъмъгато. И от тук започват особеностите и проблемчетата. Сега, първото нещо, което ще се опита да направи макчето, е да отвори файла. Ако да го не успее да го направи веднага, изчаквате една минутка. И сега ще даде едно съобщение най-вероятно, че не може да отвори файла, защото е неавторизирана програма. Изчакваме това да се случи, да направим верификацията. Ето това е съобщението, което се показва, че не може да го направи, защото не е лицензирана програма. Давате си ОК, не се притеснявате. Отваряте си а, съответно панела, с който се менажират и се управляват процесите, System Preference, давате си ето тук на Security и Privacy и съответно позволявате, в General си отивате, да отвори Adobe Premier. ето по този начин. Това тук си го минимизирате, пак ще ни трябва. И сега вече процеса по верификация ще приключи успешно. Следващото съобщение отново ви дава, че не може да верифицира. Този път давате Open, няма да създаде проблеми. Този панел може в Download да си го затворите, или да изхвърлите файловете или да ги пазите, няма значение. И ви се отварят тези 4 файла. Едното е инфото как да се случат нещата, самата програма, пач, който се слага след това и тази програмка, която трябва да я стартирате преди нещата да започнат. Най-вероятно сега пак ще ви даде съобщението, че не е нелицензиран софтуер, като тръгваме да инсталираме и да видиме. Отваряте си я, разбира се, то ги зарежда тук като ISO. Дава ви ОК, okay, че пак е по същия начин, затова ви казах, само минимизирате трейчето долу. Давате си пак Copy Anyway, това пак си го минимизирате. Давате пак съобщението, давате пак Copy. И. Тази инсталация ще отнеме секунди на това нещо. Естествено, ще Ви иска винаги при всяка инсталация Вашата парола за icloud -а. Инсталира си ANTI CC Ето Successful и си я затварят. Тя вече е ни трябва. Сега, цъквате си два пъти върху Premiere pro -то. И сега ще видите нещо много интересно, което ще се получи отваря си файловете по познатия начин, давате си инстала и давате Open и сега ще излезе ето това съобщение за Error. Ето тук е разковничето. Някой от вас си помисля, че файлът е щупен. Давате си ОК, okay, не се притеснявате и си спирате интернет по познатия начин. Сега вече върху Install. си давате разлистване, т.е. два пъти върху тъчпада с два пръста. И давате show package content. Не open, а show package content. Отваряте си контента, влизате в тази папка. И в папката, забележете, тук има една друга папка, която се казва macOS. Влизате си в папката macOS и стартирате install файла. Давате си open, значи то постоянно ще ви изкарва съобщения, но това е готиното в случая, че. Тук съм разгадал номера на Apple, както и Windows има хакчета. Тук е същата история. Естествено, отново ви иска паролата. Въвеждате си я за iCloud, да давате ОК. OK. Не затваряте този прозорец, който е нещо като а, но отпада в Windows. Оставяте си езика на English International, давате си Continue и изчаквате инсталера да си свърши работата. След като инсталера си свърши работата, install complete, си давате close, не затваряте този прозорец, затваряте само този с инсталационния процес, ето тук. Не пускате все още интернета, затваряте си това прозорче, а стартирате пача pkg, ето го. Естествено, че даде съобщението OK, отново ще го стартирате през OpenAnyway давате си Continue, давате си Install, въвеждате си паролата, инсталирате софтуера, това няма да отнеме време, стане бързо. Do you want to move the file Premiere Pro? Не, не искам, аз си го запазя. Затваряте си всичко. Реактивирате си интернета. Вече няма проблеми. Влизате си в Applications и виждате, че тук вече се е появила папката Adobe Premiere Pro. Влизате в папката, взимате и изтегляте иконата Adobe Premiere Pro и си я слагате при другите програми. Затваряте си го това нещо тук. Затваряте си и Internet Explorer, така да е по инерция, интернет Internet Explorer хроба. И да пробваме дали ще отворим Adobe Premiere Pro. Само няма да работи по най-перфектния начин, но пък ще пробвам да видим дали могат да се получат нещата и дали това лаптопче е толкова мощно, колкото го рекламират. Оставате го да си направи верификацията. Сега имате предвид, че това при вас ще става по-бързо. В момента права и едновременно с а, запис и видео на това нещо. Вече се е загрял бая. Видеокартата работи яко, както се казва. Ето така, като го отваряше, скача. Както казахме, 16 гигабайта са минимум, с който програмата може да функционира. Трябва и 32 гигабайта, но за спорта ние все пак ще го пробваме. Ще ви поиска достъп до файловете. Давате си ОК. Нека си има достъп до файловете. И както виждате, програмката се зарежда, макар и не по най-бързия начин, ще е щастия, ако може да се отвори. Ето и отваря се. И тя като интерфейс всъщност не е толкова сама по себе си а, сложна. Въпроса е, че а, самата обработка на видеята най-вероятно ще изиска малко повече време, но пък, що да не го пробвам, вентилаторите вече се въртат като за последно. Ето тук си я затваряме. Маркирате си ги ето тези неща тук. Давате си Send to Bin или Unmount или Eject в случая. Не ви трябва да са ви тук. Махате си го всичко това нещо. И на практика ето по този начин може да процедирате и да инсталирате всяка една програма, която на вас ви е необходима съвременна новичка на вашия MacBook Pro или Air след 2014 година нагоре. Най-добре да е от средата на 2014 нагоре и нямате никакъв проблем. Ами ако това ви е харесало, лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте и до следващия път, в който вече се надявам да мога да ви покажа MacBook Air с M1 процесор, въпреки че те okay. и M2, все пак да се докопаме до нещичко. Чао от мен!